гибни лици за различни народи. Първо мами бил в оригинал. О, мами, о, мами, мами, блю, о, мами, блю. Мария, не плачете. О, мами, о, сега ще изпълни мами блю, както изпълнявали в Румъния на румънски. Думай, това, че си нересли, че тръпва. Мами, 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 блю, а мами, мами, блю, а мами, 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 блю, а мами, мами, блю. Ако има хора, които знаят румънски, аз не го говоря. Ти ми жуай, Читрахута, ти ми жуара, трайлай, дай. Читрахута, муцубеска, читрахута, тубайбеска, мами, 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 блю, а мами, мами, блю, а мами. Сега ще изпълни мами блю, както изпълнявали в Египет, на египетска. Ес. Чонгуш хамела прухнет. О, Аллах, Аллах. О, мами блю. Салам алейкум. Алейкум салам. По 5 лева 100 грама. Честито световната криза. Само ветря тихо на шефа. О, мами блю. И накрая ще изпълни мами блю, както изпълнявали в Пекин, Китай. Мами, а мами, мами, пейо. А мами, мами, пейо. А мами, мами, пейо. Мами, мами, пейо. Мами, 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 пейо. Благодаря ви.